възрастните могат да имат красива холивудска усмивка с помощта на брекетите. За това ще си говорим днес с ортодонта доктор Ирена Хасара. Здравей, добре дошла при нас. Ирена, кажи ми, първо при възрастните, наистина ли може да има успехи при използването на брекети и при какви проблеми? Значи, нека първо да вметна, че естетиката е много важна, но красивата усмивка е първото нещо, което виждаме. Като цяло, ортодонтията при възрастните е силно засегната и няма деформация, която не може да бъде лекувана с брекети. Малко като панацея. Абсолютно. Само, че има няколко възрастови медико-биологични особености, които трябва да се знаят, тъй като при възрастните резултативните промени на коста са много по-силно изразени, отколкото при децата. Тоест, ето има на предвид, че ретенционният период при тях трябва да бъде по-дълъг. Ретенционният период, това е времето, което трябва да задържиме постигнатия резултат. Тъй като, пак казах, резултативните промени са по-силни, отколкото изграждащите и трябва да бъде винаги двойно, наистина. Освен това, че се подобрява парадонталният статус на пациента. Което също е важно, не само естетиката, и здравето на зъбите. Да, нелекувани деформации в детска възраст, в последствие с възрастта се задълбочават, получават се травматични деформации, силата не се натоварва зъба правилно, при което естествено повлиява резултативни промени върху цялата кост. Оттам нататък вече пародонта се отдръпва, оголват се шийките, подвижността на зъба се увеличава и естествено рано пада. Просто загубата на зъба в ранна възраст е много по-силна. Да, и направо да започнем с това какво представляват брекетите и как действат. Значи, брекетите, това са елемент от фиксираната техника, които се залепват трайно върху зъбите. Всички са виждали едни квадратчета, такива малки върху... Те са машинки някакви всъщност. Да, стоят трайно залепени върху зъбките. В превод брекет означава ключалка, към която се включват различни видове. Едно видео колегите, което точно като ключалка се вижда. Точно така. Предимството на брекетите е, че те се залепват върху зъбите и не може да се махат както шинитките или принципно, да речем, пластинките. Оттам естествено резултатът е на 100% гарантиран. Добре, виждаме много хубави анимации, пускат колегите. Има различни видове брекети, обаче кажи ми какви са и при всички случаи ли могат да се ползват и един и другия вид? Значи видовете брекети, това са външни и вътрешни. Външните биват метални, а вътрешните, т.е. биват и също прозрачни, т.е. естетични. Като естетичните биват сапфирани, композитни, керамични. Вътрешните брекети, те са най-доброто всъщност, което има предвид за пациент, който не иска. Те са прозрачните, нали така? Прозрачни брекети. Да, много красиви с финички почти. Това са другите, които са метални. Това са си металните, абсолютно. Ето металните също дъгички. Биват и естетични дъги и метални. Естетичните са с тефлоново покритие. Да, и пак почти невидими са. Да, това са сапфирни брекети в момента, което виждаме. Почти невидими са отдалече, сега от близко разстояние неминуемо се виждат. Хит в ортодонтите също са вътрешните брекети. По принцип, това са брекети, които се залепват от вътрешната страна на зъбите. Тоест, те няма да се виждат. Не се вижда абсолютно. Значи, при тях мога да кажа, не крийте усмивката зад брекетите си, а крийте брекетите зад усмивката, бих могла да го нарека. Значи, при тях... има ли същия резултат? Абсолютно, да, но там има строги индивидуални индикации, които трябва да се спазват от самия ортодонт. Когато пациента дойде в кабинета, не трябва да казва, аз искам тези брекети. По принцип, самия ортодонт преценява типа брекети, който е най-добре за съответната деформация, защото, примерно, лингвалната технология... Не само, че колегите показват, докато ми разказваш и да ми показваш, ако тук ги имаме тези, точно така, за да ги видя. Значи, лингвалната... Това са лингвалните вътрешните брекети. Те не са толкова силни, примерно, те са много силни при лечение на дълбока захапка. Но, примерно, при една отворена или пък една прогения, обратна захапка, скелетна, самия резултат би могъл да бъде по-добре с външни брекети. Така, ето ги външните, виждаме ги тук, те са отвън на зъбите. Тук са прозрачни с метална дъга, а тук са метални. Точно така. Ето тук видимо пък, че изобщо нищо не се вижда, че се носят брекети. Характерно те се използват при публични личности.
Добре, това не пречи ли на говоренето? Да, минуса на лингвалните брекети, че има едно изразено фъфлене и съскане в начало, тъй като все пак езика взема една позиция от мястото и неминуемо се лек дискомфорт има като цяло. Добре, гледай тези, които са прозрачните, тук почти не личи, че... Да, защото те са само в края на зъбите, където не се вижда съхванати металния. Тук отпред има... Вижда ли се, самата дъга е естетична. Прозрачни брекетчета. Отдалече наистина абсолютно не са невидими като цяло. Така, самата така каза естетична, тези видеа. Тези са обикновени, да, конвенционално. Тук можеш да си сложиш някаква газария, да имаш... Сега, има също от самите брекети има също и тип системи, самолигиращите, които са с капачета и стандартните, т.е. конвенционалната система, които са с ластични лигатури. Сега ще ми кажеш какво значи. Това само ми кажи, чух за 3D брекети, което е някакъв хит в момента. Какво са, какви са те? 3D брекетите, това са индивидуално изработени брекети за всеки пациент след снимането на отпечатъка чрез поливинилсилоксан със специален софтуер, наречен Insignia, с висока резолюция. Това ли само ми кажи, което показва в момента? Сканира се отпечатъка и се изработва 3D виртуален модел на съответната деформация на пациента. След прецизни изчисления се естествено изчислява оптималната захапка, която е най-добра за самото лечение на пациента и се прави 3D визуализация на крайния ефект на пациента. Имайте на предвид, че самите дъги са индивидуално изработени според анатомията на пациента. Това е най-абсолютният хит и най-доброто наистина е на пазара. А у нас прави ли се въобще? Да, прави се, да. Прави се у нас? Естествено, все още не е навлязло масово. Разбрах за него, но чух, че някъде в Америка или по света. Не, прави се категорично в Америка се изработва. Така, това са популярните, които са подходящи почти за всеки случай на проблеми с захапка, криви зъби. Широк диапазон от действие. Така, кажи ми как се поставят брекетите? Какво представлява самата процедура? Болезнена ли за пациента? Значи в началото естествено се взима гипсов отпечатък, за да не се направи. Това е една лопатка, която ти вкарват в устата и трябва да стиснеш. Да, за да се направи специален ортодонски анализ, след което се изчисляват, правят се фотоснимки, правят се изчисления от рентгенографии, телерентгенографии, ортопантомографии. След като сме готови, определяме схемата на лепене, идва пациента, почистват се от зъбна плака и зъбен камък. Така ли? Преди да се сложат, се почистват идеално зъбите? Да, задължително, абсолютно. Лепят се след предварително подготвената схема със специална височина, с помощта на това са позиционери. Ето тук. Те определят височината, като цяло те определят височината на лепене в зависимост от схемата, която ние сме преценили. Естествено, ние сме изработили предварително вече план на лечение, който действаме. Изработват се, поставят се дъги. Дъгите биват меки, твърди, кръгли, квадратни, те биват различни видове. Първата фаза е най-важната при нас. Това е нивелационната фаза, при която самия пациент трябва да престои поне 2-3 месеца. Защото при него по-високия зъб се снижава надолу и по-ниско разположения зъб нагоре, т.е. те придобиват една равнина. Целта е да се нивелират зъбите, за да бъдат на една линия и оттам нататък вече ние имаме възможността да ги движиме в която посока искаме. Това определя всъщност къде ще се залепи точно върху самия зъб. Точно, брекета. Но това е конвенционалната система. А имаме по-новата система, вече те са с готови, в смисъл това са пасивните самолигиращи брекети, които вече са с определено, но те са си разграфени. При тях има наистина предимство. Това са пасивните самолигиращи брекети. Ето ги тук. При тях те се отварят с капаче. По облиса. Ето това са естетично, това са метални. Хоп, ето така. И сега отвори ли го? Да, изваждаме дъгичката, след което затваряме. Естествено си има специален инструмент. Значи, плюса на тези пасивни самолигиращи брекети е, че на времето сте слушали, че се вадят зъби по ортодонски показания. Да се наместят, абсолютно, за да има място. В случая те компенсират това вадене. Пред тях се предотвратява необходимостта от вадене по ортодонски показания изцяло. Много в рядки случаи само да подобриме профила на лицето. Принципно, ако ние сме преценили. Ако няма място, ако се едри зъби, а пък е малка захапката, къде ще отидат тези зъби? Това е
плюса на самите брекети, това е плюса. Предотвратява се необходимостта от бързо палатинално разширение, от носене на шапки, екстрални апарати, чували сте, нали се спеше с едни шапки през нощта. Точно така. Това е плюс. Самите дъги по такъв начин са правени в компютърни лаборатории, по този начин, че те експандират до такава степен, движат коронка корен в самата кост и наистина се подрежда категорично. Дори ако няма изцяло място за кучешкия зъб и плътен контакт има втори, четвърти, определено много наистина бързичко ще го предвижат. Те са по-комфортни, по-удобни, намаляват се времето. Кажи ми, моля, тези... Това са обикновени металните. А каза преди мъничко ластици някакви. Какво е? Къде са тези дъги? Ги видях. Това е тук, където имаме прозрачна тук тип корда, нека кажа, то е нещо друго явно. И металната, която виждаме ето тук, да речем. Значи, да, при конвенционалната система тези дъгички се придържат с ластични лигатури. Докато при, ето това са ластичните, те биват различни видове. Докато при пасивните самолигиращи брекети, те се затварят с клипс. Няма нужда от такива ластични. В никакъв случай. Оттам идва и това, че времето за лечение с пасивните самолигиращи се намалява до 25%. Примерно, стандартно едно лечение, ако с конвенционалната система е около година и половина-две, при възрастен човек горе-долу толкова ли е? Да, в зависимост от тежестта на зъбно-челюстната деформация. Да, казваме горе-долу. Стандартно горе-долу около година и половина. Естествено, пак казах, зависи от пародонталният статус, зависи от типа брекета, който се използва. Казвам някакъв примерен срок. А с тази система може да е малко по-малко времето ли? 25% се съкращава на 100%, защото дъгата е активно задържана в самия брекет и риска от намаляване на еластилитета при обикновената система естествено го няма. Другото, при тях се намалява броя на дъгите, броя на посещените при пасивните самолигиращи брекети. Като цяло наистина са по-удобни, по-комфортни, подобряват лицевата симетрия, пародонталния статус също на пациента подобряват. Естествено, като всяко ново нещо е по-съвършенствано. Ми донесла тук. Добре, когато са сложни вече брекетите, трябва ли да се избягват някакви храни, да речем, от пациента? Значи, абсолютно, тъй като зъбките започват да се движат. Не в никакъв случай. Специално в началните дни, първите няколко дни, от 5 до 7 дни трябва да се избягват, тъй като има лек дискомфорт по време на хранене. Заради това е препоръчително да се храни пациента с по-меки храни, кашави, примерно. Естествено, предотвратява се необходимост от дъвчене на дъвки, такива твърди храни. Ябълката не може да се отхапва, тя се реже. Примерно пици, също твърди меса, жилви. Всяко нещо се реже и се чупи на парченца. Да, там показват някакви лукуми, карамели, трябва да се лишите от тях. Да, категорично, защото те пък полепват от друга страна около брекета и също могат да доведат до увреждане на зъбите и естествено увеличаване честотата на кариеси поради недобра хигиена. Така, трябва да видим една реклама, веднага след това ще продължим. Имаш да ми разкажеш още много неща, как се поддържат, възможно ли от това, че носим брекети на някакъв мит, който ще шири да имаме кариеси и всякакви такива неща, бивалици и небивалици, веднага след рекламата. С ортодонта доктор Ирена Хасара си говорим за брекетите при възрастните. Много интересни неща показваме и много интересни неща ни разказваш. На мен ми харесва това, че почти няма проблем, който не може да бъде оправен. Тук ми показа една машинка, нека така да нарека, да разберат по-добре хората. Това е всяко едно брекетче върху зъбите. Ето това представлява. Тук е в увеличен размер, нали така? Абсолютно, това е самолигиращ брекет. Това е дъга. В случай бива четвъртита, бива и кръгло. Поставя се дъгата в самия брекет и се затваря. Това е закопчалката. Да. А кажи ми, изправяме зъбите добре, но самата захапка има едни ластици, които се поставят. Значи, брекетите като цяло първо подреждат зъбите в отделната зъбна. Ирена, много ми харесва как говориш това, което ни разказваш в момента. Знаеш, че се случват неща пред парламента, протестите се преместиха там и в момента колегите ми дават знак, че Мария Цънцарова е репортер на Нова е пред парламента, да видим какво се случва там. Мария, здравей! Какво се случва при теб? Преди секунди от тук мина кордона на министър-председателя Пламен Орешарски. Може да видите тази част пред паметника на Цар Освободител беше отцепен от плътен полицейски кордон. Така през жълтите павета пред Народното събрание и ето
от тук по Цар Освободител успяха да минат колите на Пламен Орешарски. Действително преди това и протестиращите, и ние журналистите разбирахме, че се готви подготовка за неговото извеждане. Полицията очаквахме да излезе през университета. Оказа се, че организацията се да влезе в си през. Мария, благодаря ти. Имаме технически проблем. За съжаление, разбрахме основното, което ни каза, че се излязла колата на Пламен Орешарски, но повече не можем да те чуем, за съжаление. Продължаваме с доктор Хасара да си говорим. Извинявай, Ирена, но днес събитията са така много сериозни и много бързо се променят и случват неща пред парламента. Връщаме се на ластиците, които коригират самата захапка. Кажи ми, значи, в началото брекетите изправят зъбките в отделната зъбна редица. В последствие, естествено, се получава корекция на захапката чрез междучелюстни еластици, които са различен диаметър и дебелина. Определят се от самия ортодонт самите схеми, които се поставят тези еластиците. Целта на самите еластиците е напасването на зъбките, т.е. постигането на самия... Това което виждаме на... Точно така. Да. Те поставят се върху определени зъби. Схемите са различни, в зависимост, пак казах, от плана на лечение. Добре, как се отваря? Значи има сини закачалки, като кукичка. Така че би могло да се... Абсолютно. Те дърпат примерно горната челюст към долната. В смисъл, в зависимост от проблема, който ние искаме да коригираме. Ето виждате как се предвижда самия зъб заедно с коста. Нестабилно хванатите, на когато дойде при теб, абсолютно, да ги сложиш после? Не, абсолютно в никакъв случай, но целта на еластиците, пак казах, е да се носят почти 24 часа, с изключение по време на хранене. Ако искаме да постигнем един добър ефект и резултат, което налага самия пациент, дори и по време на хранене по някой път, в някои случаи може да ги включиме, т.е. реално се махат по време само на миене на зъбите. И всеки ден идва при теб пациента да му ги... Не, ние даваме специални пликчета, в които вече предварително сме оказали схемата на пациента. Може сам да се сложи пациента? Абсолютно, пациента се ги поставя, сменя се 2 пъти на 24 часа и се носят непрекъснато. Това е за да се коригира самата захапка. Това са междучелюстните еластиците и смятам, че това е втори етап от лечение, който е най-важен за пациента. Сега кажи този мит, който битува, че когато имаме брекети, най-вероятно да ни се появи кариес там, където... Много вероятно, не най-вероятно. Има ли такова нещо? Не, значи в никакъв случай кариес се получава от неспазване на добра орална хигиена. Много често майката казва, детето четка 5 минути. Да, то може да четка, но просто да не е добре изчеткало, т.е. да не е почистило зъбките от зъбната плака. Заради това има специални индикатори, таблетки, които индикират... Тоест, това, че е залепен брекета, това няма как да доведе до образуването на кариес. Просто лошата устна хигиена, което имаме, нямаме брекет и може да доведе до такъв проблем. Това е проблема, а не, че брекета води до образуване на кариес. Неминуемо има кариес индикатори, таблетки, които караме пациента, евентуално ако виждаме, че няма добра хигиена, да се сдъвкват, те се отцветяват с зъбната плака. Такова нещо и почервеня там, където има зъбна плака. И докато не се изчетка, реално няма как самия пациент да го... Тоест не оставяме пациента да прекъсне. Има специален комплект, тук си ни донесла за хигиена при брекети. Разказвай ми, показвай ми всяко едно от тези неща. Това е първото нещо, което е специалната, ортодонска четка. Тя се характеризира с специален улей, за да може горни и долния слой, когато се четка кръгообразно или вертикално изчеткващо. Можем ли да отворим? Да, разбира се, аз просто голям, че... Действам, ако искаш. Точно така. Значи... Да, тук в средата, това ли казваш, че е ули? Това е уличето. Горното и долно снопче минават над и под брекета с кръгообразни движения или изчеткващи от венеца към режещия ръб се получава доброто четкане. Това е специалната ортодонска четка за сутрин и вечер. Примерно има също малки четки, които през деня трябва пациента след храненето да си ги... Виждали сме в Секса и града тази красива история на Миранца, която хапна да були, мисля, че беше и се усмихна на гаджето си. Имаше 2 редици зелени зъби. Така. Сега, другите, това са интерденталните четки. Те са малки четки. Значи, при тях почистването става между зъбките под дъгичката, вертикално. Или, примерно, ако евентуално тук виждаме, че след като се почиства с... Е останало нещо. Да, останало нещо, също се допочиства. Другото, което имаме, конци за брекети, те са със специален водач. Това ли са? Да, те са с по-различно.
Различно, да, може да се ошмара. Той е със специален водач, за да може да се пъхне самия конец между зъбното пространство. Абсолютно. Тоест? Да, вади се, поставя се. Тук със сигурност на модела няма как да го направим. Оп, така. Като игла. Буквално като игла. Да. Сега малко тук няма как да стане. Пъхаме го в междузъбното пространство, вадиме и вкарваме по този начин самия конец. И вертикално, естествено, т.е. се изчистваме. Сега това е проблем, тъй като цяло изисква повече време, но това е. Другото, което е, имаме... Ще си донеса това огледалце, за да гледаме сигурно хубаво навсякъде ни е почистено. Междучелюстните еластици. Имаме също води за жабурене. Те са антибактериални води, които естествено са задължителни при кажи ми, че той е часовник пясък. За какво? Тук е комплект. Да не си мием зъбите за 10 секунди, което е невъзможно да бъдат почистени идеално. Хитро при децата. Това да знаят, че трябва да трият зъбките, докато това за децата. Айде, възрастните могат да попреценяват. Случай комплект, да не се сяда за това какво е или не? Това е също. Значи това са ортодонската четка за брекети, които те са два вида, интерденталната четка и конците за брекети. Това е восък за брекети. Поставя се в случай, ако има пациента в начало восъка, той се поставя при когато има проблем. Значи в случая, примерно ако излязла дъгичката или ако пациента има даден дискомфорт, взима от воска, поставя върху мястото, където се го дразни, до момента, докато дойде при ортодонта. Ето в случая, примерно тук. Ето дъгичката, ботка. Тоест, това дразни венеца или отвътре... Просто изолира лигавицата от мястото, където буде, за да може да не се получава трафти, до момента, докато той ни посети. Може да се глътне, не е страшно, това е специален ортодонски восък и за деца се използва, така че няма нищо токсично и така нататък. Добре, за хигиената всичко май те попитах. За продължението на лечението с брекети казахме колко продължава. И сега, вече изправени зъбите ни, сваляме брекетите, това за винаги ли? И нещо друго трябва ли да правим? В никакъв случай това не е за винаги. Трябва пациента да знае, че ретенционният период, това е периода, който задържаме постигнатия резултат, е толкова важен, колкото е важен етапа на лепенето на брекети. В случая трябва наистина да се спазват указанията на ортодонта. Трябва да се поставят специални ретейнери. Ретейнерите биват фиксирани и подвижни. Фиксираните... Значи пак сме с брекети, така ли? Ами да, но в никакъв случай. То не дразни. В смисъл, пренофиксираните брекети, това са тънки, нишковидни метални ивички, които се залепват от вътрешната страна на зъбките. Ето така, виждате както. Или пък кевларни влакънца, които стоят... периода на престой на ретейнерите са колкото времето за лечение на брекети. Тоест, ако ние сме лекували примерно година и половина, още година и половина трябва да бъде ретенционния период. Да, колегите показаха между другото са точно тези металните, които ти... Да, ето това са металните ретейнери. Биват и кевларни влакънца, те са невидими, естетични са. Както имаме и при брекетите такива невидими. Да. Абсолютно, това е задължително за задържния период. Не трябва да се подценява. Иначе това са подвижните апаратчета, които биват вакуумирани шини, биват позиционери, силиконови, биват, ако щете, една пасивна пластинка. Тоест шина. Точно обикновената шина, без активните елементи. Тя също само през нощта се носят естествено, с тенденция към намаляване времето за носене. Добре, тези се носят обаче постоянно, които видяхме там отвътре. А можем и само през нощта и пак ще задържи резултата. Да, абсолютно. Ти каза, че горе-долу равно време. Колко време сме били с брекети, толкова време и периода, който да затвърди резултата? Винаги препоръчваме малко по-дълго време, но естествено и тази ретенция не бива трайна, ако има някои, примерно, положения, които да не трябва да се подценяват. Примерно, ако ортодонт е препоръчал да се вадят мъдреците, защото те са хоризонтално разположени, пациента казва, мен ме е страх, ето тук риска от рецидива категорично на 100%. Има също някои ситуации, които, примерно, неблагоприятния растеж на самия скелет, също възможно е там да се получи риск от рецидив. Имаме също напасването на захапката. Когато приключим лечението, самия контакт между долните и горните зъби трябва да е плътен. Трябва да има туберкулно фисурно включване, т.е. тези туберкули трябва да влизат в самата фисура на страничните горни зъбки. Ирена, интересно ми беше всичко, което ни разказа. По-важното е, че брекетите могат да помогнат почти при всякакъв ортодонски проблем и при възрастни. Това е и успокояващо за много хора. Благодаря ти. Много ти благодаря. Даваме думата на